Българският народ не веднъж е възпявал своята генетична свързаност с газа. Към днешна дата два фундаментални въпроса застават на дневен ред. Ще има ли газ? И за повечето българи по-съществения, ще има ли райски газ? Няма как да не присъдим златна малинка на служебното правителство за най-бързия протест в новата история на България. Само 3 дни трябваха на новите президентски избранници да изкарат хора на улицата с намерението си за блокиране на азерския газ от Гърция и подновяване на преговорите с Газпром. Злите езици говорят, че събралите се на площада са хора, които карат тротинетки, почиват на каравани на градина и говорят на гайс. Но това не променя факта, че за началото на август и останалите около 3700 души в града, пред президентството се събраха поне около 1000. Изказвам едно далечно и незапознато предположение, че господин Радев си умира за руски газ повече от прочерпен 17-годишен бургазлия за райски такъв. Но кой съм аз да говоря? Впоследствие, разбира се, нещата бяха отречени и това събуди в мен едно такова доверие, все едно току-що царят ми е казал: вервайте ми. Ей, така някак си спокойно ми стана, че всичко ще е наред. Тези бързи действия на правителството ме замислиха защо е толкова важно ние да станем пряко зависими от руския газ. Това като цяло е и с две думи националната ни политика от зората на демокрацията, и тук няма леви, няма десни, нито червени, нито пък сини. За първи път започват да се правят истински и реални усилия за постигане на газова независимост и виждаме лют отпор. Две супер важни уточнения, за да гледате следващите минути ефективно. Първо, тук не говорим за газта в газена лампа, това там е жена и викаме газта. Пропан бутанът или втечнената газ за колите ни също е в мъжки род. Тук говорим за природния газ. Единият мъж газ, който ни топли домовете, болниците, училищата, на който редица бизнеси разчитат. С него се създава и електричеството, така че общо взето където и каквото да свети около нас, то е направено с газ. Продавачите на климатици вече вдигат цените и потъркват ръце, убеден съм. И второ, защо е важно да сме независими? Когато в момента газът ни идва от едно място и няма конкуренция, доставчикът си качва цената, когато си поиска, а ние без избор купуваме. И обратно, ако газът идва от 10 места, се създава конкуренция и цената неминуемо ще падне. Стане ли дума за газ, сещам се за Южен и Турски поток. Сетя ли се за Южен и Турски поток, ме засърбява езика да припомня някои моменти от славната ни история. Двата проекта всъщност са едно и също продължение на кремълската политика от 90-те за овладяване на българската газова мрежа. Южен поток е проект, който стартира през 2012-та и безславно приключва през 2014-та година. При него газът минава директно през Черно море и отива към Европа. Идеята на проекта е да заобиколи Украина и така по-точно Русия да има няколко ръкавчета на доставки. И всъщност редица газови експерти застават зад строежа му. Ще се строи Южен поток от мене и от Джамбаски. Аз като политик казвам, че този проект е полезен за България. Това е безспорно. Мисля, че по-голямо легитимиране за проекта от подкрепата на тези хора няма. Сигурно си мислите, че по делата ще ги познаете. Ами не. Казах ви, когато напуснах журналистиката и влезнах в политиката. Съдете ме по думите, а не по делата. Това е проект със съмнителни ползи, който не се реализира и генерално губим и пари. И като не става Южен поток, наред идва Турския. Той всъщност е със същите намерения като Южния, но газа при него не минава само по вода през Черно море, а първо стига Турския бряг, кара по суша и така газът влиза в България. Газопроводът Турски поток е наричан неразбрано защо от Борисов Балкански поток. Може би не иска да използва думата турски, за да не изгуби някой глас на краен патриот. За най-сигурно му предлагам да си смени целия речник и да наложи изрази като балканско робство, балканско кафе и да си татуира една балканска русалка, за да се сближи още повече с тайпи. Накрая Борисов дори не отива да открие Балкански поток поради задаващите се парламентарни избори и острата критика на САЩ. Дали пък не е защото той няма никакво разклонение в националната ни мрежа и реално газът само го миришем? Газовата връзка е на стойност 3 милиарда лева, инвестирани от държавата, разбирай мен и теб, която ще се избие от транзитни такси евентуално след 20 години и евентуално тогава ние ще сме на печалба. Основният изпълнител на строителството в България е саудитска компания Аркат, която се ръководи от руски граждани, които наемат за подизпълнители основно руски фирми, а тръбите са произведени къде? В
Русия. Първо турски, после балкански, накрая май-май руски. Пичове, тук няма абсолютно никакво русофобство от моя страна, това са просто факти. Газовата връзка се увековечи и вкартина в абсолютен соцреализъм, показваща инспекцията на Борисов и сръбския президент Вучич на тръбата. Абсолютен мастерпис. Направо ми стана гордо на мен. Направо искам да се върна по Бай Бойково време. На откриването на турски поток, държавната руска телевизия пък доста се базика с тогавашния ни премиер. България все ближе и ближе к Путину, и вот уже и вплотную. А когда в честь запуска турецкого потока лидеры начинают крутить вентиль, Бойко Борисов сначала слегка в стороне просто аплодирует. Путин дает понять, что он тоже может поучаствовать. Това определено ми прилича на премиер на страна, която е незаобиколим геополитически фактор. Незавършеният южен и завършеният турски поток са като подготвителен първи етап на сегашните военни действия в Украина. С тях се цели българска и европейска енергийна зависимост. От другата страна имаме газовата връзка с Гърция. Тя вече е готова и живот и здраве през октомври трябва да потече азерски газ. Тя е предвидена за, подчертавам, алтернатива на руския газ. Чрез интерконектора ще бъде покрито една трета от нашето годишно потребление на газ, което е общо около 3 милиарда кубични метра. Балкански поток е построен за година и нещо. Газовата връзка с Гърция не е построена 12 години. Много ме кефи как ние в България винаги вземаме такива соломонови решения, които да удовлетворяват и двете страни. От едната страна е Владимир, от другата Путин. Когато газът през 2009 година към България спира заради конфликт между Русия и Украина, редица болници, училища и бизнеси остават на студено. Тогава става ясно, че ни трябва алтернатива на руския газ и само до преди няколко месеца прогресът в тази посока беше минимален. Интерконекторът с Гърция е сочен за ключов за енергийната сигурност на България. Какъв по-хубав аргумент да се възпрепятства? А защо изобщо внасяме газ? Нямаме ли си собствена, родна, българска, патриотична газ, да само внасяме? Айде дайте малко родна газ насам. Търсенията на нефт и газ на наша територия са както на суша, така и в Черно море. Териториите, на които се търсят, са наречени блокове. Българската зона в Черно море е разделена на няколко блока, но към днешна дата надеждата да се намери суровина остава на празна. Тъй като и Румъния, и Турция са намерили газа в своите територии в морето, съвсем логично е и ние да положим повече усилия в търсенето. За съжаление, обаче, това не се прави. Към 14 март тази година в регистъра на Енергийното министерство има регистрирани търсения в едва 5 находища, сравнено с проучването в 20 през 2014. В февруари тази година никой не поиска да потърси нефт и газ в блок Хан Тервел в морето. Прекратеният конкурс е трети опит да се намерят кандидати за търсене на нефт и газ в този терен. От морските разрешителни за търсене сега е останал само блок Хан Аспарух. Блок 1-21 Хан Аспарух се намира на около 150 км от Варна и Бургас навътре в морето. Вече почти 10 години там правят търсения и проучвания няколко компании – Total, OMV и Repsol за нефт и газ, като в последствие Repsol прехвърля своя дял на OMV и Total. Какво се случва на сушата? Нищо. Нито сериозни проучвания, нито открити находища. До някъде и заради съпротива на населението и от съображения за околната среда. Тук няма как да не намесим казуса с шистовия газ. Това е газ, добиван от шисти, разбира и скали. Според експерти, добивът на шистов газ ще се увеличи драстично през следващите години и той ще стане основен енергиен източник. През 2012 се надигна вълна срещу хидрофракинга и проучването за шистов газ в Добруджа. Парламентът наложи мораториум върху подобни проекти, който е в сила и до ден днешен. Така беше стопирано намерението на американската компания Chevron да проучва блок 1 Нови пазар. А всъщност, дали наистина проучванията за шистов газ са вредни за околната среда? Предполагам, със сигурност не е като да туриш почвата. Но е доказано, че извършено правилно, то не би имало дълготрайни отрицателни ефекти. И имайки предвид това, че България вече е буквално до стената, очаквайки поскъпвания с около 50-60% на газа от наесен, мисля, че този мораториум е крайно важно да отпадне. Без да съм екологичен експерт, аз откривам една много странна взаимовръзка. Медиите, които най-много пропагандират отказ на проучвания за шистов газ,
винаги са прокремовски настроени. Наскоро господин Сидеров беше забелязан с стрес в поглед и в TV Alpha отново да претопля тази стара манджа и явно това са били кремовските опорки за успешен старт на новата седмица. Защото това щеше да унищожи, тогава се канеха в Добруджа, най-златната земя на Европа, да дупчат и да направят, да отровят. Малко апокалиптични картини никога не са излишни за дострасиране на населението. Ние показахме вече един такъв филм в Штатите, където хората си пускаха чешмата и там водата гореше. Тоест, всичко това в момента предстои. Връщам си предположението, че е със стрес в поглед. Добруджани от сега да ходят до Търново и да се къпят там и после пък да се прибират с туби вода, че после става страшно. Мисля, че господин Волен Сидеров е перфектен лакмус на правилната посока на България. Каквото казва той, точно обратното е правилното. Същата дейност извършва и другото ехо на Москва в България, поглед.инфо, където поднасянето на информацията обективно не е техен специалитет. Защото ако е вярно, че Петков е дал зелена светлина на Шеврон за добив на шистов газ, те като част от кабинета са съучастници в надвисналия екологичен геноцид над хората в Златна Добруджа. Да не говорим, че на този пич директно са му дали цял текст на лист А4 да го изчете като детска приказка. Питам се още защо точно пред американското издание New York Times преди дни каза: ей, това е журнализъм, батко. Маняк, поне си го напиши сам и си сложи едно кю до камерата да четеш от него. Така поне може да минеш за някой пишман влогър. Много ги е страх някои хора да не вземем случайно да станем енергийно независими. Така и тяхното кранче ще секне, защото и шефовете им ще си отслабят влиянието. Никак не ме очудва и това, че близкият до партия Възраждане исторически парк край Варна спря проект за вятърна енергия на стойност, забележете, 1 милиард и 200 милиона лева. От 8 юли насам община Ветрино е единствената в Европа наложила мораториум на всякаква вятърна енергия под предлог, че вятърните перки причиняват рак и чума. Има резон. Допускам даже, че това е проект на Сорос, който иска да затрие най-мощния народ на планетата Земя. Добротич Уинд трябваше да бъде един от най-големите проекти на Балканския полуостров. И в момент на енергийна криза България спира огромен проект за възобновяема енергия, за да продължим да сме зависими и да сме ниди за газ, точно както самотен мъж на 50 за секс. За огромно съжаление се налага по-задълбочено четене между редовете за идентифициране на хората на хонорар от Кремъл у нас. Те знаят как да се прикриват под дебел слой лъже патриотизъм и обявяване на всеки, който не е с тях, за подлога на САЩ, Брюксел, Сорос или спагетеното чудовище. Пичове, убеден съм, че вече имате повече яснота относно газовите проблеми на страната ни. И ако може и да не можем да повлияем на процеси, свързани с интереси на държави и корпорации за милиарди, можем поне да сме правилно информирани. Вярвам, че с морал, воля и топки може да стане всичко и съм убеден, че идва времето, в което България ще спре да е газов роб. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Айде!